темата за Ванга. Много от вас се интересуват как Ванга всъщност е разговаряла с мъртвите. По същия принцип може да си отговорите защо вашите роднини, близки, които са починали, ви се явяват в сънищата и също така всички ясновидящи, които получават информация чрез починалите, също ще могат да разберат принципа, по който всъщност те разговарят с тях. Надявам се да ме разберете много правилно. Всеки един нюанс е от голямо значение. Иначе става объркване. Дали ще е Ванга, дали ще е някой от вас, който е ясновидящ, дали ще сънувате вашите починали в съня си, вие се включвате при всичките тези случаи към общото информационно поле. И оттам се извлича всъщност информацията. Сега, защо баба Ванга казва, че е разговарял с мъртвите? Ясновиждане. Ясновидящите използват този канал. Това е визуален канал, чрез образи. Тези образи се формират именно във вас, във вашето поле, използвайки информацията от общото поле. Обаче защо се появяват образи на хора, които са починали? Информацията, която вие получавате по този начин, по тези канали, трябва вие да може да й доверявате. Тя използва образи. Тези образи ги дава нейното съзнание на нея. Следователно, за да може тя да доверява на тези образи, нейното съзнание ги дава чрез нещо, което тя познава. Ако там се появи някакъв мъж, който тя досега не е виждала, няма да довери на информацията. Следователно, нейното съзнание дава на нея тази информация чрез такива образи, които са познати. А тя знае, че тези образи са на еди кой си и еди кой си човек. Ако тя каже на човека нещо си и не каже, че това го е казал починалия, човека няма да се хваня на информацията. Следователно, за да се направи цялата връзка, за да има резултат, самият човек, който търси някаква информация, за да се хване той на тази информация и за да направи някакви действия вследствие на нея, на него му трябва достоверен източник. И починалите са идеалният достоверен източник, който използва нашето съзнание, за да може ние да доверяваме на тази информация. Ако просто Ванга каже това е така, човек веднага ще му падне доверието. Следователно ефект няма да има. А когато се използва образът на починал човек, тогава доверието е максимално близко до 100% и самият човек е удовлетворен от тази информация. Това е накратко казано. Ако имате въпроси, питайте.